Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Лозев пита дали е възможно, въпреки всичко, което се случи и на Монца, Ферари и Себастиан Фетел да спечелят световната титла. Мисля, че имахме подобен въпрос съвсем скоро. А Мартин Бърбуков подробно анализира събитията от началото на състезанието на Монца, като дава няколко различни варианта за това как биха могли да подходят автомобил номер 5, автомобил номер 7 и така нататък. Самата същина на въпроса е защо Ферари вече не играят като един отбор, а правеха това в продължение на десетилетия. В крайна сметка след идването на Морицио Рибабена резултатите се подобриха, но не и в последните седмици. Голямата интрига на Монца дойде наистина от този двубой между Кими Райконен и Себастиан Фетел още от самото начало на състезанието, след края на квалификацията. А неговата предистория е свързана с събитията, които научаваме по-късно. Мисля, че още на Монца, аз в неделя сутринта вече така имах информация за това, че Кими е информиран в събота вечерта, че напуска отбора. Това в малка или в по-голяма степен, естествено, че му се беше отразило на самата психическа подготовка за състезанието. След това беше попитал Луис Камилиери сутринта, верно ли е, беше говорил с Елкан, дали в крайна сметка всичко се потвърждава. И естествено е след цялата тази обстановка да не може да се очаква Кими да отстъпи по начина, по който го правеше в част от състезанията, нито пък по един или по друг начин Маурицио Рибабене да поиска това от него. Самия Фетел разказваше след надпреварата в Монца, че двамата изобщо не са разговаряли на тема атака на първия завой или изобщо провеждане на състезанието от стратегическа гледна точка, именно заради тези обстоятелства. В крайна сметка вече всичко е известно. Кими се връща в Заубър, което е една много интересна, много особена новина, бих казал, във Формула 1, защото Заубър продължава да бъде в сферата на влияние на Ферари. Кими с огромния си опит, с начина си на управление на автомобила, ще има специфична роля в този отбор, изобщо в целия спорт. Аз си мисля, че в оставащите състезания вече това напрежение ще бъде оставено в страни и борбата заедно с Себастиан Фетел и Ферари, с Мерцедес и с Луис Хамилтън ще бъде малко по-подредена. Така че мисля, че Ферари със сигурност ще се върнат към онзи начин, който винаги им е носил успехи в миналото, именно добро изграждане на състезанията около водещия пилот, което винаги е било оспорвано от страшно много експерти и запалянковци в целия свят, но тъй или иначе голямата битка, особено при тези изравнени сили, които има в момента, вероятно би могла да бъде спечелена единствено и само по този начин. Аз си мисля, че отношенията между Рибабене и Кими са изключително добри, за да може Рибабене буквално лично да помоли Кими, ако трябва, в конкретни ситуации в следващите състезания, да подпомага Себастиан Фетел в голямата битка с Луис Хамилтън. Мисля, че в отговора на един от предходните ваши въпроси аз казах моето мнение, че независимо от картината, която имаме сега на вечерието на Гран При на Сингапур, аванса, който има Луис Хамилтън, стабилността на Мерцедес и всичко останало, така продължавам да мисля, че битката съвсем не е завършила и че ще бъде доста интересно до края на сезона. Ферари имат своите шансове, Фетел има своите шансове като бързина, като начин на работа и вече с това решаване на това напрежение около Кими и неговото участие или неучастие в Скудерията през следващата година, нещата се подреждат една идея по-добре. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.